Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Петър Николов се интересува дали има някаква визуална разлика в зрителното поле на пилотите, когато гледат през новите фонари в страни и изобщо как пък те ще влияят на аеродинамиката. По принцип, вече е ясно, че Halo системата няма да се използва с тези елементи, които наблюдавахме върху колите в петъчните тренировки. Реално абсолютно всички ги изпробваха през миналата година. Ще има нова система. Едната и другата система в някаква степен ще влияят на зрителното поле на пилотите. Все още няма обаче точна информация и единна оценка на пилотите за това дали едната система им харесва, дали новия вариант ще бъде по-добър, какво в крайна сметка ще бъде крайното решение. Все още не е 100% сигурно. Има разлика, да, в зрителното поле, има разлика и в самото усещане на пилотите. Нико Хюлкенберг, например, бе категорично против Halo. Той казваше, че тя му пречи, че не вижда добре, а други пилоти казваха, че няма абсолютно никаква разлика, защото в крайна сметка зрителното поле е такова, че не се влияе от тези допълнителни елементи, които има около главата на пилота. Със сигурност ще има някакво значение, ще има някакво промяна, но тя няма да е съществена. Тя няма да е толкова голяма, че да повлияе примерно на преценката на състезателя за това, което се случва на пистата. Поне такива са до момента отзивите. Какво от тук насетне ще има и какво пък ще се случи, ако едната, другата или трета система бъдат интегрирани в колите, предстои да видим. При всички случаи има влияние. Да, благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.